Се отивам там за мотора и чувам да тъпам. Нека ти да е, бе, тъпата игра да ева. Докато ме отепа мене. Избега ли или още е там? Да, бе. Гледай го, аз се че заобиколим отзаде. Това се му цели мене нещастнико. Пата на кола ли няма, бе, мамче. Първам граната, Вили. Първам Не бе, не бе, не бе. Беге! Браво, Мариане! Беги фанал штифто. Нямаше как. Бега, бе, към... Не имам думи. Не бега, бе, мат. Те тук търчи към гол и блав покрай нас. Стоячо, ти къде си, бе? Да, он тръча гол и бос 10 минути около нас така им тепа. Мамичка ти, бе, бързо да...